Привет на всички! В трета част на видеото избор на материали за рисуване. Последно говорихме за работите с масени бои. Уточнихме какви материали най-общо ще ни бъдат нужни. Говорихме за видовете четки, за платното. Сега ще продължа с някои пропуски, които направих в предходното видео, а именно от инструментите, които ще ни бъдат необходими както за работа с масни бои, така и при работата с акрилни бои. Едни инструменти, които са изключително важни в работата, както за масните, така и за акрилните бои. Това са така наречените шпакли, художнически шпакли. Предлагат си в магазините за художници, също като при четките. Те си имат номера, т.е. големина на самата шпакла. Хубаво е да разполагате с няколко вида като големини на шпаклата. Може да ги намерите както в този вариант. Моите, разбира се, са доста употребявани, но това не им пречи да ми вършат чудесна работа. Може да намерите, освен тези, които са с дървена дръжка и метална част, също така може да откриете, сега ще ви покажа, и пластмасови шпакли. Пластмасовите шпакли също ще ви свършат работа. Те са по-нискобюджетни, т.е. по-евтини, ако самите дървени шпакли ви се сторят по-високи като цена. Може да започнете и с този вид пластмасова шпакла. Добре е да разполагате и с тях. В някои от следващите видеа ще ви покажа как се нанася цвета на платното с помощта на тази художническа шпакла. Също като при четките, избора на пазара е голям, както на марки и производители. Най-общо би било добре да разполагате и с шпаклата, ако пък сметнете за необходим, че не е необходимо, може да започнете само изобразителна дейност с четките, за които си говорихме. Така, това е за шпаклите. Хубаво е да имате една по-малка, по-голяма шпакла за тези от вас, които обичат да експериментират и творческата дейност им е приятна. Това е един от инструментите за художници, който е много важен, и аз ви препоръчвам да се снабдите с такъв тип шпакли за рисуване. Мисля, че като начало информацията, която ви поднесех, е доста голяма като обем, но в процеса на творческа дейност мисля, че ще се ориентирате, ще експериментирате и ще разберете кой вид от материалите, които ви предложих, е най-подходящ за вашата изобразителна дейност. В това видео искам да акцентирам и на още един материал, който е хубаво да си закупите от книжарницата за художници. Това е така нареченият лак, варниш. Той се предлага както... Той е прозрачен. Прозрачен, ето, не знам дали се вижда, да, ето тук се вижда от самата опаковка. И се слага, нанася се, когато творбата вече е финализирана или завършена, за да има по-голяма устойчивост на различни атмосферни влияния и да има по-дълъг живот самата творба, самите бои, които са поставени върху платното, да имат по-дълъг живот. Ще намерите ето този моят варниш, който ви показвам, е конкретно за работа с акрилни бои. Упоменава се на самата опаковка. Ще намерите такъв тип лак и за масени бои.
в някое видео ще заснема как точно се нанася на самия лак върху завършената творба от акрилни или масани бои, така че да се удължи нейния живот. Мисля, че това ви е достатъчно като информация. Пожелавам ви много творческо настроение. Надявам се видеята, които ви подготвих, да са ви били полезни. Казвам ви до скоро и усмихнат ден!